За световен ден на редките болести всяка година се определя последния ден от месец февруари. Главната цел на инициативата е да се повиши осведомеността сред широката публика относно редките болести и тяхното влияние върху пациентите и техните семейства. Кои са тези заболявания, познаваме ли ги добре и как се борим с тях по време на пандемия? Разговаряме сега с вирусолога от БАН, професор Десина Александрова. Добро утро, казваме. Добро утро. Здравейте, професор Александрова. В това време, в което живеем сега, на фона на тази война, забравяме ли за COVID? Първо оттам да започнем. И за мерките. Аз мисля, че когато е толкова напрегнато и някъде се вонят, някъде има война, още взето това без съмнение привлича вниманието на всички. Така че нормално е в момента COVID да отиде на втори план, не защото е изчезнал, а просто защото доминантата е друга. Но в интерес на истината, от последното изявление на Световната здравна организация, което беше от миналата седмица, беше отбелязано, че Омикрон отбелязва така някакъв процес на свиване, въпреки че под вариант BA2 се увеличава, BA1 леко намалява, но като цяло те отбелязаха някакъв все пак елемент на свиване, което все, е все така, пак изчезва новина. COVID. Ами не, той не изчезва, но да кажем, че престанал да се намалява увеличава. Намалява силата, да, си, да, да кажем. Да. Като разпространение те отбелязаха, че наистина намалява, независимо от увеличаването на случаите на BA2. Имаше интересни проучвания, те са проведени в Япония с животни, които нямат никакъв имунен отговор срещу SARS-CoV-2, и според тях клиничната картина при BA2 под варианта може би е по-сериозна в сравнение с BA1. Но подобно наблюдение при хората от страни, където вакцинацията е висока, каквито са, да речем, Великобритания, Дания, въобще тези страни, които са доста вакцинирани, и от страни, които пък така са се срещали много с вируса, както е Южна Африка, там пък не отбелязват такава разлика. Така или иначе, SARS-CoV-2 остава с нас. И това, около което експертите се обединяват като становище все повече, че да, той ще премине в ендемичен, с оговорката, че ендемичен, нали, не означава автоматично безопасен, защото такива са и много други заболявания, които също могат да бъдат тежко протичащи, също могат да доведат до осложнение, да отнемат живот също така. И че да, в следващите години най-вероятно ще бъдем свидетели на появата и на нови варианти. Това е вирус, той, продължавайки да се разпространява и да се размножава, той ще продължи и да се променя. Световен ден на редките болести, кои са тези заболявания? Наистина познаваме ли ги добре? Ами, веднага ще ви кажа, че не ги познаваме добре. Самото наименование редки показва, че те се срещат при един много малък дял от населението. В САЩ, например, рядко заболяване нарича такова заболяване, което засяга по-малко от 200 000 души в страната. Но такива са някъде между 9 и 12% от населението на практика. По някакъв начин са засегнати. В Европа пък за рядко заболяване се приема заболяване, което засяга по-малко от 5 на 10 000 човека. Във Великобритания 3,5 милиона души също живеят с някакво рядко заболяване. Още взето към момента са описани някъде към 7 000 редки заболявания. Но тъй като науката върви напред, непрекъснато така биват откривани и нови, описвани и нови в медицинската литература. И между другото, колкото и рядко да е всяко едно от тези заболявания само по себе си, в световен мащаб около 400 милиона души живеят с някакво рядко заболяване. Професор Александрова, какъв е процента на хората, които се сблъскват с такива редки заболявания и те са генетични, от друга страна тези, които са предизвикани от инфекции? Ами някъде около 80% от тези заболявания имат генетична основа. Това не означава, че абсолютно всички от тях са наследствени, но около 80% са на генетична основа. Останалите могат да бъдат някои по-редки инфекции, някои редки ракови заболявания или някакви различни други токсични хранителни агенти може да са ги предизвикали. И не трябва да забравяме, че да речем в даден регион, дадено заболяване може да е рядко, в друго обаче то може да се среща доста по-често. Така че това зависи от много неща.
Но тук има доста предизвикателства пред тези заболявания, както за пациентите и техните близки. Около 50% от тези заболявания всъщност са, така се отключват, образно казано, при хора, които са вече, нали, не са деца, но, както виждате, половината пък се откриват още в най-ранна детска възраст. Да, при децата какъв е процента, които страдат? Ами около 50% от случаите на редки заболявания могат да бъдат идентифицирани, т.е. да бъдат наблюдавани клиничните им симптоми при раждането веднага след това или още в най-най-редка ранна възраст. Тук основният проблем идва от това, че те са наистина изключително редки, в резултат на което според едно проучване на Global Genes се оказва, че един такъв пациент преди да му бъде поставена диагнозата посещава средно 7,3 лекари. И от момента на появата на симптомите до момента, в който получи, нали, тази диагноза, минават около 4,8 години. Това не бива да ни учудва, тъй като това наистина са много редки заболявания и тъй като техните симптоми много често наподобяват доста по-често срещани състояния, е напълно възможно, нали, първите лекари, към които се обърнат, естествено, че първо ще помислят за нещо много по-често срещано. Така че да, това е едната страна на въпроса. Другата страна е, че тези заболявания също така бяха наречени и заболявания сираци, просто защото точно поради това, че те са изключително редки, те са много трудни за изследване и просто няма достатъчно много, няма как да бъдат натрупани достатъчно много наблюдения. И другото, което е, това е, че създаването на лекарства срещу тях също е предизвикателство. Това са така наречените лекарства сираци, които, нали, те са предназначени точно за такива редки заболявания, които без помощ от държавата просто не биха били изгодни за производство от страна на производителите. Казвате, че предизвикателство създаването на такива лекарства, но достъпът до, да кажем, лечение, терапия за хората с редки заболявания, какъв е? Ами за около 90% от тези заболявания на практика няма така разработено ефективно лечение. Въпреки просто защото те и знанията, нали, които са необходими, за да може това да се случи, има някаква трябва терапия, да ги натрупваме. Да, разбира се, има поддържащи терапии, има медицински грижи, които показват, че с тяхна помощ може да се повиши качеството на живот, продължителността на живота и така нататък. Но това, което дава особено надежда, е, че обикновено терапиите, които се разработват, те са всъщност в най-предната част на биомедицината. Ние говорим тук за възможно най-авангардните технологии и това са генната и клетъчната терапия, ако щете. Това са моноклоналните антитела, това са различни други технологии, между които и така наречената РНК интерференция. Така че нерядко се оказва, че за първи път някои от тези нови технологии, първите лекарства, които са били създадени с тях, са били точно при редки заболявания. Между другото, от 2006 до 2016 година с 88% са се увеличили клиничните проучвания в тази област, което показва едно невероятно раздвижване. И също така от 2000-та година до 2018-та година са въведени, доколкото зная, повече от 160 такива терапии. Така че да, това е пътят, по който трябва да се продължи. Има напредък. На къде, ще се развие нещо на медицината? Казвате, че трудно ги разпознаваме и на човек му се налага с рядко заболяване да посети до 7 различни доктори. А пък ами, всъщност те са 80%. Казвате, че са генетично. Да, обусловат. Така е, но пак повтарям, че те може да бъдат изключително. Значи има заболявания, които може да засегнат 1 милион, 2, 3 милиона души. Сами разбирате, че общо взето е доста. От тук идва трудността просто. Това, че те споделят общи симптоми с много други заболявания, така че това е един от основните ще проблеми. Ще отидем медицината в посока наистина в най-ранна детска възраст да ни се направи някакво генетично изследване, за да знаем нашия живот как, в какви опасности може да бъде. Вече не е ли достатъчно чрезмерна медицината? Сега, значи при тези заболявания, говорим за тези, които имат генетична основа, едно от предизвикателствата, което съществува тук, това е, че да, обикновено става дума за проблем, който е в един ген, който не може да си свърши работата поради наличие на мутация в него. Само че много често мутациите, които могат да препънат действието на тези ген, не са една и две, а са десетки мутации. Така че когато се постави генетична диагноза в случая, наличието на такава мутация, разбира се, че я облегчава.
Но отсъствието на такава мутация не може със сигурност да изключи съответното заболяване, тъй като може просто да става дума за някоя нова, неописана все още и не свързана с това заболяване мутация. Това е едно от нещата, които ние много често обсъждаме на лекции с моите студенти по патобиохимия. Така че да, действително трябва много да се работи и са нужни изключително много средства. И аз просто се надявам, че светът ще дорасне достатъчно много, за да предпочете да влага пари и усилия в наука и в образование и в култура, в спорт, а не във военни действия. Професор Александрова, казвате, че хората, които страдат от такива редки заболявания, се сблъскват с много предизвикателства, но ние обменяме ли опит и експертиза с други страни, които са напреднали в терапиите, в поддържащата терапия за редките заболявания? Значи тези трудности не са в България конкретно, в цял свят. Нали? Това са данни на световно ниво и тук въпросът не е... Това не опира до... лоша подготовка и нежелание от страна на специалистите. Просто обективната ситуация е такава, че не е лесно да бъде, пак ви казвам, има такива заболявания, които засягат наистина по-малко хора, отколкото са пръстите на едната ръка в дадена държава. Особено ако тя е по-маничка. Така че още взето шанса за поставяне на диагноза и за лечение и контрол на тези заболявания е най-висок в така наречените специализирани центрове, където работи такъв много високо квалифициран персонал. Между другото, това, което така доста сериозно вдъхна надежда, понеже така и така споменахме ключовата дума генна терапия, това е, че след доста десетилетия, все пак от 78 година, след едно много вдъхновено изказване на един Нобелов лауреат, Дейвид Балтимор, той описва каква е същността на генната терапия и завършва с думите, че ако ние успеем да я приложим, това ще бъде истински триумф на медицината. Така че в проучванията в тази посока започват почти веднага след това, но общо взето има така доста приливи и отливи. Има моменти на много така силен възторг, има моменти на разочарование от страна на специалистите, за да стигнем до последните години, в които вече имаме наистина един доста сериозен пробив в това отношение, една много сериозна крачка напред. За последните няколко години бяха одобрени поне 9 различни генни терапии за различни заболявания, в това число и за редки заболявания. И между другото, генната терапия вече не просто чука на вратата, тя просто е открехнала вратата и вече пристъпва вътре. Така че от нас зависи колко бързо ще й позволим, нали, това да се случи, тъй като тя носи наистина надежда за много хора по света. И тъй като, както вече казах, това е терапия, която обаче изисква много средства, въобще науката изисква много средства, медицината също. В края на миналата година, например, в разгара на пандемията COVID-19, в САЩ беше създаден такъв консорциум за генна терапия, в който влязоха и Администрацията за контрол на храни и лекарства, и техният Национален институт по здравеопазване, влязоха частни компании, влязоха нестопански организации. Идеята е да се даде много сериозно рамо на генната терапия, така че да се помогне на онези 30 милиона американци, които живеят с подобно заболяване в Америка. И между другото, за мен лично, тук нататък, големите проблеми в медицината ще бъдат въобще здравни проблеми, ще бъдат вече не толкова и не само медицински, но те ще бъдат до голяма степен и социални. Това го видяхме и по отношение на COVID-19. Така че да, моят призив наистина към всички възможни институции, това е да се влагат парите наистина в нещо полезно. Ваксините, могат ли те да са отговора? Вече чуваме за какви ли не ваксини. Не говорим само за COVID-19. Ама, разбира се. Чуваме за ваксини против стареене. Да, точно така. Това е също една област, която се развива изключително бързо. Идеята е да забавим стареенето, доколкото това е възможно. И то не само от козметична гледна точка, тъй като знаем, че със стареенето в организма настъпват най-различни промени. Едната от тях е, че се натрупват така наречените старещи клетки, които вече не се разделят, но пък за сметка на това и не могат да бъдат изчистени от организма. Така че тези клетки започват да отделят различни субстанции, различни молекули, които могат да допринесат за старенето на околните клетки, които допринасят за поддържането на възпаление. Възпалението лежи в основата на много патологични процеси в човешкият организъм, така че в крайна сметка може да се стигне до развитието на различни свързани с напредването на възрастта заболявания, до атеросклероза, различни невродегенеративни и други заболявания.
Така че да, през последните години се работи изключително много в посока да бъдат създадени така наречените сенолитични терапии. Това са не само ваксини, чиято идея е, идеята на една такава ваксина е да разпознае тези стареещи клетки и всъщност да обучи имунната система да разпознае тези стареещи клетки и да ги отстранява, което ще намали всъщност тежестта на стареещите клетки в организма, ще намали вредното влияние, което те оказват, вредната среда, която те създават. Така че това е едното и такава ваксина наскоро беше изпитвана в миши модел. Разбира се, отделните клетки в организма може да имат различен профил на стареене и така нататък. И другата страна всъщност, това са така наречените лекарства, отново сенолитични, които между другото, някои от тях вече са влезли в клинични проучвания при хора. Разликата между двете е, че ваксината ще ни научи да ще научи нашата система да се освобождава от тези стареещи клетки, така че представете си човек, който е горе-долу на моите години или може би по-млад, може да бъде вакциниран точно с цел имунната му система от тук нататък да изчиства организма от стареещите клетки, докато при лекарствата би се наложило по-често приложение, тъй като те ще помогнат да се в някакъв обсек от време да се изчистят стареещите клетки, но когато ефектът им отзвучи, трябва отново да бъдат приемани. Няма ли да живеем твърде дълго с тези ваксини? Ами всъщност оказва се, да, това е една доста... Аз ви благодаря за този въпрос. Някъде 17-18 век средната продължителност на живота е била около 30 години. А 2012 година, това са данните, които последно намерих, средната продължителност е 78 години в САЩ. Виждате какъв огромен напредък има. Като само миналият век сме напреднали с почти 30 години, сме увеличили средната продължителност. Това обаче е благодарение на напредъка в медицината, хигиената, ваксините, лекарствата, антибиотиците. Много експерти смятат, че всъщност дори ако успеем да отстраним всички онези заболявания, които в момента са основна причина за настъпване на смърт, това са раковите, сърдечно-съдовите, невродегенеративните, ако щете, човешкият живот не би се така удължил до безкрайност. И те дават някакъв такъв, някаква граница, може би около 90-95 години средна продължителност. Тоест ние няма да живеем безкрайно дълго, според повечето експерти. Ще се забави известно процеса, така да кажем. Въпросът е хората да бъдат здрави. Не просто да се увеличава продължителността на живота, а да се повиши качеството на живота. Тъй като знаете, че с удължаването на продължителността, при това темпо на болести, които се увеличават с годините, това е един много голям проблем, както за конкретния човек. Никой не иска да бъде болен, да бъде безсилен. Всеки иска да може да се грижи за себе си самостоятелно, да може да се радва на живота. Така че идеята е хората да живеят здравословно. Професор Александрова, като си говорим за ваксините и за редките заболявания, имаше един такъв проблем с хората с редки заболявания, които не бяха включени в някакъв списък, официалният регистър на редките заболявания и тогава те бяха поставени пред дилемата дали да си поставят ваксина срещу COVID или не трябва да си поставят ваксина срещу COVID. Какво е вашето обяснение? Честно казано, аз не съм така срещнала, не съм и търсила задълбочено, тъй като, както ви казах, това са около 7000 заболявания, но пак никъде не съм срещнала някаква обструкция за това да не могат да бъдат вакцинирани. Нали, това е момента да припомним отново, че все пак основната причина да не бъдат вакцинирани хората, това е наличие срещу COVID-19, това е наличие на алергия към съставка на ваксината. От тук нататък вече, познавайки ваксините, все пак поставени са повече от 10 милиарда дози по света, и то от различни платформи. Има инактивирана ваксина, РНК ваксини, аденовирусни ваксини, субединичната ваксина също. Така че ние вече научаваме повече и повече неща за тези ваксини, за техният профил, така че идеята е да вървим към... Поне това е моята мечта, да можем да доведем най-подходящата ваксина до най-подходящия човек. Ние все пак виждаме, че техните нежелани, много редки странични реакции не се препокриват. И трябва да използваме нашите знания по най-добрия начин. Да, това е много важно и за финал може да обобщим, че все пак да не се успокояваме прекалено много, че COVID си е отишъл и че просто неговото влияние или не, по-скоро COVID, силата му отслабнала. COVID-19 остава с нас. Той показа, че може много успешно да намира хора, които са уязвими. И другото, което така отново ми се иска да напомня, тъй като ние много обсъждаме какъв е произхода на този вирус и така нататък, наскоро излезе отново една публикация, мисля, че беше в Nature, и тя показа, че има много близки до SARS-CoV-2 вируси, които са потенциално патогенни за човека.
които са разпространени в животинския свят, особено в прилепите. Така че да, ние трябва да се научим да действаме адективно. Не, просто трябва да можем да изучаваме тези вируси, циркулацията им и да бъдем подготвени за тях. Тоест на дневен ред са коронавирусните лекарства и ваксини. Благодарим ви много за този разговор. Професор Радостина Александрова, вирусолог от БАН, студиото на България сутрин.